Така имаме 100 безплатни дропа, рандъм са, но тук сме с Марти. Кажи нещо. Мада. Добре. И това ще е огромно видео, защото ще отваряме бая-бая дропове, не само от моя акаунт. Не, че ги отварям аз, но... Да, малко всичко друго ще е на запис. Ама е друг въпрос. Да, не мога говоря. Както и да е, защото 100 дропа не са си малко, отварят се за 5 минути горе-долу. Така че... Не се отварят за 5. Повече ли? 10. Макар че аз съвлачих с гучо като... В тоя мап трябва да ни го играе Рефиня, това е най-тъп. Добре, ето ги 100 дропа. Добре, ще казваш ако има нещо. Добре. 100 дропа, добре, добре. Ето ги. Аре, отварям ги и аз вече. Да, мале, почнах! Те... Първи реар. При мен е първи... При мен е третия беше епик. 2 реара. 3 реара. Май ще имам легендари дропове, това не ми е. Супер реар, вау! Ти знам къснека, може би да има легендари дропове. Епик. 8 бит. Реар. Това ще е интересно. Епик. Още един епик. При тебе какво ска? Реар. При мен е като цяло нищо, заради само. И супер заради някой тук там. Да, и при мен е тъй. Ари да е, не искам 100 лежен. Така да искам ги, но с тия супер реари и реари. Още един екс. Не ми, да, то ми даде само реари, човек, аз ще взема да спечеля 100. На мен ми даде пин на пайпа, дето показва пръстче. Палец на горе. Mm-hmm. Не ми, да го кажа. Ей, на мен ми се падна на пайпа, деца смее. О, няколко епика са, това не ми ареса. Бони, деца смее. Аз и аз на Бони имам много... О, 30 кредита! Легендари, yes! Легендари и кредити. Добре, айре, легендари! Хайпърчарджа на Леон! Ти имаш ли Леон? Да. Кога бе? Отдавна. Мале, добре, имаме му хайпърчарджа вече. Един легендари дроп. Другите са супер реари. Абе, да ви подменя. Най-много ти даде 2-3 легендари. Поне ми дават много точки и коинс. Голям майта, пак съм ставаха омега боги за безплатно. Имах пак 3-4 акаунта от всичките от Рико и не отворих нищо хубаво. Да не стане като тази да притесявате с новото акаунт и нищо да не бъде. Ще е новото. Така, аз вече съм сигурно на 25-я някъде, може би, ама риер и нищо хубаво, само едно легендари, което отдоре. Да, бе, едно легендари поне имаш ти. На мен е от главния от мейн акаунта. Няколко епика се падат, само пинове, човек и спрел. На мен ми се падат точки. Бат на Мишо му се е паднал мек. На кой? На Мишо му се е паднал мек, на Петър Лола, Колет и, с... и Спайк, човек. А, легендари, легендари. Добре. Кво? Лак. О, скин на Бел. Оня, Иво Бел. И ексклюзив пин. Добре, ти ми хареса. Митик. На другите им... Значи на Педър му се падна Лола, Колет, Снейк. Къв Снейк, къв Диван Соус, бе, брат. На мен ми се падна гаджет на гриф. На, от Митик, сигурен съм. Да. Много епици е човек. Гъс! Скин. А. За 29 джема. Ей. Та скин мен не ме кихи лично. Добре, 10. Още поне 300 кредита изия мамбър поне. Дано ми даде 300 кредита. Минимум. 300 кредита доста.
Аз мисля, че трябва да ги слушат канала. Кой че се създам, защото бих продължи да идиш, виж още дявайте. Yes, много реали ми се пада, това ми харесва. Ти въобще чуваш ли, бабе? Да. Ей. Аз се опитвам то, колкото се може повече реали. Добре, още. Отворих 10 подред реера, човек. Чапа, 10, не 6. И още точки. А, от епик ми се падна пин на кол. Но супер, реери, какъв е това късмет? Да, да сега спорих два подредни реера. Да. Добре, пак реери. Ако всичко друго е реери, ще съм много добре. 4 реера подред. Епик. Значи, скин на колд. Аз имам 150 скина на колд. Което е интересно. Какво ще е скинал? С маска ли? Не, то ме дето е един за 29 джема. Митик! А, митик! Коинс, човек. О, гледа айкон. Едната кона ли се срещаш, но чу как му е каската. Да. Е, той в ринг, ти ще го видиш на видео. Много рери, но нищо не се пада, човек. При мен е малко лаги, о, митик. Ако ми дава точки и коин, ще съм доволен. Поне да пишеш мен, колко... Да. Митик. На мен... О, давай. Плеер икона. Епик. Да, и на мен ми даде... Барли. О, Барли, дето плаче. Още един епик. Кредити, 100 кредита. Добре, още 250. На мен ми даде... И на мен ми даде 200 кредита. 10. Добре. Още 30 кредита, брат. Добре. 40 подред кредити. 100 кредита, човек! Три пъти подред кредити! А боли зима е, бе? Да! Митик! Митик! Гаджет на Тара за виждането. О, то гаджет е мега добър. 100 кредита! Взимам амбър, човек! 21 кредита ми трябват! Взимам амбър! Ще вземеш, ще вземеш. Кредити. Трябват ми кредити. 100 токен да бъде. Усещам, като ти запка света, усещам, че докрая на видео сега, че са пата с някакви викни кредити, братле. На твой акаунт, не? Епик. 200 коин. Кредити. Не, точки. Поне 50 точки. Поне 50 точки. Кредити, митик. Митик! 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 300! 200 такива! Взе хамбър, човек! Взе хамбър! 200 кредита ми даде! Дали да я сменя с Кроу или Санди? Не, вземи амбър. Амбър е по-добър. С 100 гаджет, 10 бъде. Йес, сега отключвам епик, Биби! Йес, Биби отключвам, човек! Мале сега, ако се ми се паднат още такива, че съм много доволен. Ма сте супер рери. Още рери. Топка цяло. Един митик ми се падна, ето ми даде някакъв спрей. Добре, много точки събрах, мисля, че ще мога макс на... Ще дигнем амбър на някакви ни. Купи е... Левели. Епик. Йей! Любимото ми нещо е епик. Арти ми се падна. Подакцията само може да се разбере, че се е паднала. Пин ми се падна. И на мен ми се падна епик. Свършиха ми! Точно последния беше това. Е, на мен още не се беше. Трябва предброя колко реари имам, защото ми даде само... Имам три нови неща само. Може са ми карти мивки. Значи имам Hyper Charge на Леон, което е най-доброто. На Тара гаджет, брат. Аз имам
Да. И скин на гъс, което е хубаво. И амбър поне. Поне събрах кредити за амбърката, човек. Апгрейдаме. Да. О, знам какво ще взема, добре. Още веднъж. 8 левел. Сега взимам най-добрия гаджет в игра. Един от най-добрите. То си имам още дропове тук от паса, така че мога ни се паде нещо. Добре, пускам да играя на някакъв мап. О, ще пусна бър. Шшш, ти в играта ли си? Да, сега съм. Няма мой ем, двамата ще. По обясни ми причини, предполага, при Wi-Fi ме е мега... Добре, аз ще пробвам амбър. Добре, добре, хора, имам амбър. Това е поне една добра новина. Сега ще събирам до... Колко? До 15 000 бяха около 900 кредита, което е хубаво. Или нещо подобно. Айде, бе, моите тип дълпо къде свършват, брат. Добре, ето я амбърката, маля, аз ги изсипах. И аз трябва първа бай, защото ти на мен ми се паднаха до стадиони. Добър, браво на наш. Маля, сега ще ги изгоря. Мале, тоя гаджет е брутален, човек. А, свършиха. Или, на мен ми се падна 4000 коинс имам вече. Let's go! Падна ми се мега як скин на Бел. Свърши. И някакви пина, да. Първа игра, първа победа, стар плеер, бонус е едно. Супер. Още два дропа имам, супер рер. Аз имам митик гилда на Леон. И... Брат, не ми се паднаха никакви блингове, скандал. Не, на 15 000 имам... митик дроп. Аз трябва са аутлогна. Айдито. Добре, Амбър е много добър герой. Добре, че... Много... Нищо, че я нървнаха с 100 там да бие, много добре. Да. Ти колко още мислиш да снимаш? Те не го спая много дълго, брат. Я знам. Мале, аз го захвали. Да изигра тази игра. Уху! Не бе, човек. Добре. Аз имам още 100 дълго. Моето видео ще стане малко дълго, ама. Да ги разделя на две видеа, брат. Да. И малко ще изредим. Обясни ми причина. Не, бе, нашия Анджело е. Има спочи да ви да отпаде, бе. Да, падна ми с пари на амбър, без дори да имам амбър. Дай, тук така мога да се падат. Много тук те, бе. Аз май файпър нямам даже. Как така? За това абсолютно нищо не ми се е паднало. А, блингове ми се паднаха, бе. Добре, амбър на бро, бро... Баскет, баскет, бро. Много добре. Баскет, бро, браво, че не измисли. Баскет, бро. Ми лагва. Ого, епик. Ни трябва да се кефим на еписите, защото то... Нашия късмет е къдъшки, бат. Нищо няма да падне. Не мога ми заради играта. Мишо, поне снимал ли? О, митик! Може би. 500 коинс. Айде, бе, брат. Ти акаунта с най-малкото герол и нищо не ми се... Не ми се падна герол от митик. Поне ми... А, още един митик. Пин на Нита. Още един митик. Тук вече трябва да е герой. Не, гаджет на кол. Силва отбурят. Това да чупи стените там. Не ще просто ми заради. Тази такова, тази митика. Съм доволен от този акаунт за сега. И
съм отворил около 15 дропа само. Как бе? Още един епик. Е, зареди ми. А, още един те нашите са спечелили. Даже не съм се загубил. Е, то беше супер, да. Е, този път не зареди. Това ще е последната игра, поне от мене. Ма... Чо, браво, това ще аз ми работи. Оу! Добре. Много добра, Ямбър. Но де, то да, то срещу ботове е лесно. Срещу ботове е също, читко си ще моли, рай. Епик. Не, една ще вкара с 3 ребаунда, да бъде. 200 го, 200. Да, този акаунт не ми се е паднал нищо, тяло на мен никога бил не ми се е паднал. Защо? Нашия Анджело е много добър човек. Не играй паднал. Да бе, не мога цели, как оцели под коша, не знам. Това сега стрикам, че ми говори сериозно. Да. Още един мич. Митик! Легендари, yes! Yes! Добре! От игра ми даде легендари, трябваше човек. Yes! Скин на Рико за 79 джема. От мичик. Това е много добре, защото е от броу паса, да. От старите броу пасове. Добре, бе! Кой е скина? Сега ще кажа. Let's go! Firefly, Рико. Firefly. Една буболетка. Да. Още си не пих. Брат, даде ми два скина на кол, даде, бе. Убитка ли даде скин на кол също. Не е много добре. Трябва ми на някой квест. На соло има. Там се падна. И от тях никак е легендари. Легендари. Я пусни клипа. Пусна съм го спокойно. Ох, легендари. Още едно легендари. Така, да ви пуши ти гаде. Яко ми даде лещи пет негерари. Думна, Ника. О, този много иска спреди, бе. Как е? Думи без нито. Аз я имам и на мен ми се падна вчера от Legendary Drop. Добре, добре с тя. Значи клинга. Добре, спорих една пам. Брат. Амбър я имах само от един акаунт, дето... Нали помниш кутиите на един биг бокс на 650 купи човек? Оттам да. На таблета ми се пад... Ми се беше паднал... О! Ей, те много... О! Аз си убих само с гаджета, те са го бая нарфнали. Скин на бол от какво? От Митик мисля, че беше, да. Warriors Bo. Още един епик. То акаунт за сега има най-много късмет. А! От епик дроп ми се падна Барли. Барли... Барли като Барли. Да, Барли като Барли, аз видя бе. Тя си бе мини акаунт. Много ми няма, то нямам бали. Няма колко ми. Блядка спин на бу, още един епик. Добре. Мисля спин. Мале, за малко щях да умра и да се загубил инстрик. Още един епик. Какво? А. Беля скин на Нита. То на теб само на Нита и на... Какво? На теб само на нито и на колко се падат. Давай, вате. Ама аз съм доволен. Кога доволен съм? Ще скинове десни. Това ли свърши ли? Какво? А, не, още не се свърши. А, ето колта. Let's go. Амбър е много тин герой. Така че не се чудете, просто ги избирайте. Е, как тя? Амбър или он са най-добрите легендари. Ей, как не го убих? Коя е най-добрата легендарка?
нямам представа. Зависи, HyperCharger е най-добър на... Crow. Ама... А най-слабата? Най-слабата, може би бих казал... Да, аз не ги знам като цяло, ама... Може би, де да знам, Мек? Тук като е Legendary не е чак толкова слаб, ама... Кой? Сърч. Сърч е слаб. Да, въпреки съм го дигнал 20-30, мисля, че беше. Той е много добър. Но, просто те, нали, майнаха кроматиците. Да, ама той според мен е сега ще да е легендари. Абе, заслужава да е легендари. Аз ти взя с банана. На кой банана? Аз му имам на колд. Не бе, на Сърч и на с банана. А, Сърчиха. Той изведнъж свършва. Трябваше поне да... Ама те не са се трудили да пише колко. Иначе добри дропове май. Поне от минито. Ще... Батва, да се въртиш самбар и да стреляш насякъде много готино, защото мога цели някои храстета и просто. Тия бот... Да ви се вдолу много як скин на Нита. На код ми се падна още един гаджет. Къде са това? А, ей го е. Падна ми се Балди и гаджет на Дарил. Кой? Е по-трасе, да. А, и скин на Бо ми се падна също. Имаш Бо преди Барли? Да, имах Бо преди Барли. Бебе види. Тя играта е така, защото... То хубаво стоар дроповете с... Да, мъкотите са много по-готени. Много хем по OG, хем по... Де знам? Е, нали нещо да спадят, че кутите ще да се връщат? Да, бе. Е, кога ще се връщат? Би трябвало май, ако според видеята е така. Не знам, бе, сега мая, че имам 25 на джак. На мейн ли? Да. Тук има двама, това ми харесва. 25 ранг джаки, 26 е път, 25 панк, 24 мозе, 24 23 кол, 23 шели, 23 сърч, 22 биви и 22 би. Аз вече дигнах хамбър на 100 купи. Имам 13 win streak и още дропове. Аз не знам как имам студил силвър би. И защо съм уейснал 1000 голд за скин. Трю силвър, как 1000, бе? Те са 100 хиляди. 10. 10 хиляди. Брат, аз ще стигна 13 хиляди без да знам, човек. Брат? Аз имам хайпа чарджа на Dynamite, т.е. дори да знам. Дроп! На мейна саунта ми. Митик! Добре, бе! Скин на Карл! Не, шит! Аз пуснах мамка му. Аз пуснах на Соу, мисля, че са... Не, брат. Не. Нали не съм направил. Гоблин Карл ми се падна. Добре, бе! Кой се падна? Гоблин Карл? Да. Let's go! И ще трябва кемпя в харасите, защото ми лаги много. Така, тук вече не играем с ботва, между другото. Това беше... На мини акаунта нищо не ми се падна. На мини акаунта? На мейн. Падна ми се гаджет на бурстът. Кой? По-добрия гаджет от двата. Мале, аз убих Лари и Лоури с ултимейта само. Ангел имам вече. Ангел. Да. И ми се падна Ел Дуду. Много як скин на Примо. Да. То къде избега, бре? Чакай, разбираш? Просто ще го убия с това.
Да, готово. Печагата е много добър и не знае тактиките в света. Така, как ти е? Ето, би трябвало и срещу другите, срещу от... Е, трябва да стоиш за стена, ама не баш за стената. Кога ти гадеш срещу това, сега си малумник, за да сидиш до стена, ама... Има малумници, които сидят там. Убих Биби, easy kill. Опа, изхъбих си гаджет. Шанс. Да, сега си гадя също ботове на 23-ти рак с Джоми. И моите пичове са някакви глупави. Са много... Я става да ги керя също ботове. Добре, този умря. Не знам колко спрятах. Абе, Светла. Да. Теб някога керили ли са та също ботове? Интересно, не знам. Или не мога сети за такъв. Не мога сети, ама умрях за първи път. Лише. Браво! Ти на броубол ли играеш? Абе, аз падах, с сърдич на броубол, с маймуната, с Сашо игра на броубол. Добре, ще го обработвам. Или ти беше малко, ти беше малко. Брат, просто ревеш като играеш срещу Амбър. Бай срещу Бър и срещу Бър с Анджело пак го настигам. Светло? Да. Ти можеш ли да едитваш да махаш някакви, да цензурираш нещо, или по такива работи? Да. Кой там падал? Или не си ти не знаеш? Как да не знам, бе? Пръка, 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 пръка! Просто можеш ли да цензурираш физият? Бъдах, Сашо. Да. Изи уин, човек. Тамбър, Кърти, Мивки, Маха, Джамове, 16 уин стрик, Ямбър на 10. Два не е от тази лопан. Точно 13к! Браво, бе. Let's freaking go! И 100 такива за Биби. За Бибок. Още тока тука 100 имам. Добре. Напред да имам още 100, 200, 300 общо, което няма да стигне този сезон, а този сезон свършва чао 12 дена. Добре, приятели, за сега това е от видеото. Това беше от мен и Марти и ще пусна неговото заснемане. Какво? What? Може и да не го пуснеш, защото не може ти го пратя, ама че сега друг въпрос. Да. What има Epic и Mythic Gear? Амбър. Да. Не знаеш. Кой е по-добър? Никой е дел. Не знам, ама пуснах фанк на 26-ти ранг, на 25-ти ранг матчмейкинг. И керя, бате. Керя. Керя някакви болоси. Нещи нови. Кой би ще взема? Да взема ли Mythic Gear? Да бе, взем го, бе! Какво такова, бе? Ще го правим и ще ви кажа дали е добър. Ай.